Пристига новата мистерия. Те допа какъв е бил от каква материя. Добре, пак ли се налага аз да влизам в серия? Толкова съм нагоре, как очакваш аз да спра да се катеря? Време е за екшън, no connection. Вашата простотия имам нужда от протекшън. Като цяло няма никаква изненада. Нема смисъл, ще им правим ремонтада. Фото и да направя няма никаква последица. Толкова простоти и почвам да пиша поредица. Къде ли съм, успеха ми дойде изневиделица. Ремонтадата ви удря като грамотевица. Време е за екшън, no connection. Вашата простотия имам нужда от протекшън. Като цяло няма никаква изненада. Нема смисъл, ще им правим ремонтада. Фото и да направя няма никаква последица. Толкова простоти и почвам да пиша поредица. Къде ли съм, успеха ми дойде изневиделица. Ремонтадата ви удря като грамотевица. Хичен се възпирам да извирам, не блофирам. С успеха си вибрирам и басирам. Мога и да се цитирам. Като имам нужда сам си се подпирам. Не лавирам, просто апелирам, само истина избирам. Не фантазирам, всяко мое действие калибрирам. Контролирам, констатирам, че се абстрахирам и не провокирам. Много рядко подозирам и реагирам. Претендирам, баш като Роналдиньо ги финтирам и прибирам. И да всичко ще се прави с финес. Толкова ги рета чака, римата ми е в арест. Колко да ги срама бега долу до Пелопонес. Поредно попадение, викай ми Виктор Гюкерес. Време е за екшън, no connection. Вашата простотия имам нужда от протекшън. Като цяло няма никаква изненада. Нема смисъл, ще им правим ремонтада. Фото и да направя няма никаква последица. Толкова простоти и почвам да пиша поредица. Къде ли съм, успеха ми дойде изневиделица. Ремонтадата ви удря като грамотевица. Като цяло положението е нетипично. Може би леко критично, комично. Би било логично да е прилично, скептично, отлично. Може би леко цинично, за мен лично доста автентично. Повора на съдбата, всяка сфера яко бием ги. Топла на душата, всичките парички взимам ги. Нема на заплата, тук всички схеми крием ги. Викат ми камата, защото като него шием ги. Нов джендър, стар блендър. Аз съм дефендър на женски крак тендър. Всички секси дами, вие къде сте? Елате да се правим кукалесте. Време е за екшън, no connection. Вашата простотия имам нужда от протекшън. Като цяло няма никаква изненада. Нема смисъл, ще им правим ремонтада. Фото и да направя няма никаква последица. Толкова простоти и почвам да пиша поредица. Къде ли съм, успеха ми дойде изневиделица. Ремонтадата ви удря като грамотевица.